Здравейте! Днес ще ви покажа как да си нарисувате едно много сладко мече, което е обушнало сърце. Така, много е лесно и просто. Започваме с главата. Само да преместя листа, така че да се вижда добре. Ето. Шичките. Сега рисуваме сърцето, което е гушнало мечето. Така. Ето ги, това са и ръцете на мечето. И краката. Ето така. И сега добавяме детайли. И може да напишете нещо в сърцето, аз ще напиша love. Ето така. И така изглежда готовото мече. Надявам се да съм била полезна. Чао!